Пристигна днес Локомотив Пловдив. Очаква се да подпишеш договор за една година. Как се стигна до разбирателството и до този трансфер? Чух се с треньора на вратарите Васил Камбуров. Мисля, че имат нужда от вратар в момента. И аз бях свободен в този момент и съгласих да подпиша с Локомотив. Къде игра до момента? Преди играх 4 години в Бероя Стара Загора, после една година, миналата година играх в Гърция и сега съм свободен. Имаш ли амбицията да застанеш на ти като титуляр под рамката в Локомотив? Да, няма футболист, който да няма амбицията да е титуляр, в който и да бил отбор, така че моите амбиции не се различават с тези на всички футболисти. Как оцениш представянето на Локомотив? Гледал ли си тяхни мачи от началото на сезона? Да, гледал съм. Мисля, че представят се добре. Имат нужда от една победа, за да психологически да се дигнат. С оглед на тежката програма, мисля, че се представят добре. Благодаря ти, успех.